Какво става, приятели, отново с Владо? Още едно видео с мене. Надявам се да сте готови за още едно приключение. Днескашното видео ще пътувам към Аликанте, Испания, но това не е крайната дестинация. Запътил съм се към Испания за 3 дена. Не отивам на почивка, отивам за нещо много интересно, което все още няма да ви споделя. Това ще се случи в следващия епизод, както ще разберете и крайната дестинация в следващото видео. Днескашната дестинация е Аликанте. В момента се намирам на летището Футън, но това приключение не започна сега. Това приключение започна много по-рано. Затова нека върнем историята малко по-назад. Хора, имаме малък проблем. Както вече от интрото на видеото, знаете, че ще ходя към Испания. Обаче сега връщам малко историята назад, да видите откъде да почва всичко. Така, тръгнах аз от Нюбъри, където живея при нашите. Първо трябва да стигна до Лондон, за да си хвана автобус, за да стигна до летището. Обаче, какво се оказа, днеска има стачка. Влаковите, почти всички влакови до Лондон бяха канцелирани, т.е. отменени. Намерих някакъв рандом влак, дето ме закара до Радон квартал в Лондон и сега имам около 3 часа пътуване само да стигна, за да си хвана автобуса за летището, който ще ми отнеме към 2 часа. Отделно вече съм пътувал 2 часа, което означава, че грубо казано ще ми отнеме 7-8 часа да стигна до летището. Важното е да има история за разкаране, така че сега отивам да си хвана първи от многото автобуси, за да стигна до крайната си цел. Добре хора, сега на междинния ми стоп минавам през стария ми университет, тъй като имам да избия 1 час, за да може ми се напасна точно автобусите. Има хитват мега много спомени. 4 години и тук на този кампус живях, дивях, какво ли не правих. Това завърших преди година и половина и просто сега от много време не съм идвал, има хитват мега много спомени. Сега отивам тук в кафенцето на университета да си заредя батериите и да продължавам с приключението. Искам само да покажа за референция, да не кажете, че лъжа. В момента часът е 11:15. Аз се задавах от вкъщи в 8 часа. И сега ще видим в колко ще стигна до летището и ще изчислим точно колко часа съм пътувал. Вие хора, няма повярвате какво се случи. Тъмън спря да записвам видеото и с кой се срещнах? Пешо. Хора, кълна са. Не съм го планувал това, с него не си бяхме... Не че не си говорим, ама не са бяхме чули от март месец. 9 месеца. 9 месеца, ето. Буквално. 9 месеца. Толкова. И ви казвам само вървя и го гледаме този красавец. Аз тъмън се прибирах и го видях буквално от лабораторията. И викам, Пешо, какво става, бе? И ти какво ми викаш? Владо, ти ли си? Аз 3 секунди трябваше да клокна да разбера, че е той. И седим и двамата, не му повярваме и отидохме, избичихме малко в библиотеката, така полахме се. Но те много готино се получи. Сега го изпращам. Сега Пешо, да ме изпращам. Пешо, искаш да кажеш нещо на хората от България, на зрителите от България? Какво да им кажа, брат? Кажете се за себе си. Знам, че може да ви е трудно при вас, но това е. Всеки трябва да си живее неговия живот. И кажи за кой трябва да се абонира за канала и да харесат видеото. За Владо? Как? Така, чухте Пешо? Дайте му надежда. Дайте надежда на Владо, ударете по един палец. Много труд ви е полагал. И ударете по един лайк нагоре. Сега отивам да хвана третия от 4 автобуса, преди да хвана автобуса за летището. Сега си чакам автобуса за летището. Че е следващата спирка, летище Лутън, Лондон. Cheers, man. Най-накрая след 8 часа пътуване, хора, тръгнах от нас в 8 часа, стигнах на летището в 4 часа. Точно 8 часа, 6 автобуса и 1 влак. По-късно съм вече на летището. Не съм спал цяла вечер, то в момента е 4:30. Няма да има и кога да спа, дано поспа малко на самолета, защото като касна в Аликанте няма време за спане. Спане ще има вечерта.
през деня няма да спим. Така, всичко вече е разяснено, знаете как съм стигнал до летището, знаете крайната дестинация, следователно следващата спирка от приключението – Аликанте, Испания. Thank you, bye. Вече официално съм в Аликанте. Отидох до туалетната съпрублика, да се свежна малко, измих си зъбите и сега е време да отидем да хващам градския транспорт и да отидем да разгледаме центъра. Сега въпросът е само да го намеря къде е. Предния автобус го изпуснахме, защото се напълни. И сега се надявам той да не го изпусна, защото чаках 15 минути и вече искам да стигна до центъра. Хора, официално вече съм в Аликанте. Сега на плажа, защото ни очаква декември месец да съм по шорти на плаж. В Европа всички знаем, че почти никъде не може да се отиде декември месец на плаж. Ама в Аликанте може, така че ако искате да избягате от вашата рутина, да отидете някъде на плаж, Аликанте е мястото през декември месец. И първото нещо, което искам да направя за деня, е да отида да пия една хубава орчата, която е една испанска напитка, обаче също много е пети в Южна Америка. По-скоро бих казал, че напитка в испаноговорящи държави. След това ще отида до магазина, до Меркадона, който е една испанска верига, да отида да си взема една енергийна напитка, защото съм спал само 2 часа вечерта. И след обяд в 4 часа трябва да си хващам влака за следващата спирка от моето пътуване, която ще бъде изненада, както ви казах, за следващото видео. Добре, не знам защо написах Меркадона near me и пише, че всички Меркадони днес са затворени. Не знам празник ли е нещо или не знам какво. Първият план за деня е провален, но минах в някакво квартално магазинче и си взех една напитка и водичка за деня. Града е мега якото. Спокойничко, хората се наслаждават, не е като в Англия, блъскани са навсякъде. Много готино и архитектурата, и испанската архитектура много ми харесва. Хора, видях най-кринч нещото на света. Вървя си и минавам към един ресторант и гледам ето тази рисунка. Меси и Роналдо, как се гушкат, как се цункат. И така Меси как лекичко е похванал Роналдо за кръщото. Ма така съвсем нежничко да го погали. В добри приятелски отношения са така на тази снимка. След успешните ми опити да намеря очата в центъра, намерих някакво място, дето е на 30 минути от тук пеша. Така че тъй като съм авентюрист, ще се пусна какво да правя. Хора, няма да се наложи да ходя до там, защото намерих. По пътя ето има орчата. Така че тук е място да седна. Хора, предавам се вече, защото влях, пише, че има орчата, обаче жената ми вика ми не, той сега взима, няма как. Така че реших да седна тук, да си пина кафенцето и си взех една испанска закуска. Хора, перфектната испанска закуска пристигна. Кафенце с мляко и хлябче с зехтин и испанска шунка. Това беше уникална закуска, кафето беше супер и вече наяден с енергия е време да започнем да разгледаме града Аликанте. Няколко интересни факта за Аликанте. Аликанте е още познат като града на светлината, а самото име идва от времето, когато римляните са обитавали тази земя и са го кръстили Литерем, което означава града на светлината. Аликанте е дом на около 350 000 души и е град с много история и култура. Една от най-интересните точки в града, която е замъка Санта Барбара. Ще отидем там да видим каква е гледката отгоре, тъй като каза, че е уникална, защото може да се види цялото море и целият град отгоре. От тук започва замъка Санта Барбара. Пътя има много местни ресторанчета, където хората седят, пиват си биричка спокойно. Замъка е висок 166 метра и пътя за изкачване има много автентични къщички и така. Още не съм се изкачил напълно, но тук има много хубава гледка, се вижда. Така че продължаваме смело нагоре да видим най-хубавата гледка. Ето тук се вижда морето, има хора спортуват. Официално вече съм на територията на
замъка Санта Барбара. Ще видим гледката, след това обратно към центъра. Тъй като не ми остава много време, трябва да си хвана влака в 4 часа. Умислям да отида да пия една бира, тъй като много ми се ослади, като ги гледам хората как си пиват с малко тапаси. Така че ще отида да се почерпя. С това приключи тура от Кастио де Санта Барбара. Сега вървя обратно към центъра, да отида към централния маркет, че да си взема нещо за мезени за изпът. Много готин ден си изкарах, града е много готин, обаче вече умората почва да си казва думата, тъй като толкова много пътуване. Сега вече бая ми се спи, ама имам една резервна енергийна напитка. Така, сега ще вляза в магазина. Една багета ще си взема. О, те са топлички. И мисля малко кашкавалчета за мезени. После ще си взема хамон от маркета. Това според мен супер комбинация ще стане. Кой кашкавал да си взема? Ай, ще вземем това, дето е в промоция. За €69. За какво така, Затворили маркета. Бях тук преди един час, беше отворен. Сега да отворен. Не мога да си купя шунка. Не бе, отворено, вътре има хора. Я да видим. Пише, че е затворено. Пише петък. 2:30 затваря, затова. Ще от магазина си взема шунка. Така е било писано. И така здобихме се с шунката и вече имаме пълен комплект. И така, хора, последни часове в Аликанте. Тук си имам покупките. В момента съм в центъра. Съжаление не ми остава време да пия бира, защото трябва след буквално 5 минути да тръгвам към гарата да си хвана влака, но ще се погрея в следващата дестинация, която ще разберете в следващия епизод. Да пина една бира за вас и за мен там. Да ви дам на здраве от Испания. Беше едно много дълго приключение, но аз много се забавлявах. Надявам се и ви да се забавлявали с колкото и аз. Не забравяйте да гледате следващото видео, което ще е продължение на това видео. И както винаги, ако не сте гледали предния епизод, ви оставям линк долу в описанието. И ако ви е харесало това видео, не забравяйте да ударите по един лайк нагоре, да се абонирате за канала и до нови срещи!